Само искам да ви кажа, че ето тези кафевите кабелчета, те не се продават. Така че, когато се опитвате сами да си отваряте телевизора и 1 мм и една от пистите само, ето където се виждат, само да се скъса и веднага прави черта. Не е невъзможно да се възстанови, ако е примерно 1 мм скъсано, но това някой път ни се е случвало един ден игра, когато е при нас грешката. Ето ги. Един клиент ми беше казал, имате един майстор дойде на адреса да прави телевизора и каза, че всичко е наред, оправил го, обаче само трябва да се поръча един такъв кабел за 4 лева и телевизора щял да се оправи. И фанал пъти и си тръгнал. Ето го, това е LG DRT-тата с осветлението. Наистина са много железни. Пише ли някъде коя година?